Здравейте! Ние сме без рукола и отново сме в тази красива смокинова градина. Днес искам да ви покажа една домашна рецепта за пържен шаран. Знам я от съпругата на моя брат Ива и е наистина невероятна. Започваме! Тази рецепта е много подходяща за всякаква едра сладководна риба. Аз ще използвам големи котлети от шаран, които съм измила и подсушила и съвсем леко ще наръса с сол и черен пипер. Съвсем леко сол, защото ще използваме соев сос за маринад. Трябва като ги измиете да ги подсушите добре. След това съвсем леко да ги овкусите. Можете да използвате тази рецепта за да приготвите бял амур или да приготвите толстолоб. Става също невероятно. Първо ги мариноваме. За целта ще ги обтрия с соев сос. За да се получи добре, е хубаво рибата да престои в хладилник в тази марината приблизително 2-3 часа, за да може да поеме добре соевият сок. Съвсем малко сол, черен пипер и соев сос. Това е, което слагаме на рибата. Прибираме в хладилника и оставяме да си почине 2 часа. Докато нашата риба се маринова, ние ще приготвим две неща. Първо ще смесим равни количества царевично и пшенично брашно. Към тях ще добавим половин чайна лъжица сол. Овкусяването на брашното е много важно, независимо, че в рибата имаме соев сос. Въпреки всичко, брашното трябва да е овкусено и съвсем малко черен пипер. Разбъркайте добре тази смес, за да може солта да отиде навсякъде и двете брашна да се смесят. Второто нещо, което трябва да направим е един сос, с който накрая ще намажем нашата риба. Тук има 2 скелитки чесън, които аз съм настъргала. Към тях ще добавя съвсем малко количество, около половин чайна лъжичка копър. Ще сложа една супена лъжица оцет, 3 супени лъжици соев сос и 3 супени лъжици вода. Ако вашият сос е някакъв по-лек, можете да добавяте вода, но тъй като моят е доста силен и доста солен, затова се налага да добавя вода. Тази смес я разбъркваме добре, трябва да направите предварително, за да може чесъна и соевия сос и копъра да се взаимно да се овкусят. Трябва да направим салатата. Това е традиционна българска картофена салата. За целта съм сварила около 700 грама картофи с обелките. И сега ще ги нарежа в една купа на купчета. Към тях ще добавим лук. Приблизително половин глава и моята глава беше доста голяма, затова половин глава ще ми стига. Лука предварително го соля, след което го смачквам с ръце в купата. Много добре. Добавям малко копър. Може да сложите и друга зелена подправка, каквато харесвате. Картофите, ако не сте ги варили в солена вода, им трябва малко сол, задължително винен оцет и 1-2 супени лъжици олио. Това е напълно достатъчно салатата да се вкуси. Разбъркваме я. Ако рибата ви вече се е мариновала, можете съвсем леко с домакинска хартия да попиете излишното от маринатата и след това хубаво да оваляте в двата вида брашно, които предварително подправихме. Трябва да се оваля от всякъде. Пригответе си предварително една чиста чиния, в която да слагате вече готовите овалени котлети. Готвянето навън е много интересна и забавна работа. Не винаги е много красиво и чисто, но се получава много по-вкусно. Загрейте добре олиото и сложете по 1 или 2 котлета, не повече, в тигана да се пържат, защото, както друг път сме казвали, когато слагаме много голямо количество риба в олиото, пада температурата и това прави рибата недостатъчно хрупкава. Когато се зачерви добре, това приблизително трябва да ги отнеме 4-5 минути, ако маслото ви е добре загрято. 3-4-5. Зависи от това колко са ви големи котлетите. Обърнете от другата страна. Не намалявайте огъня, рибата се сготвя много бързо, така че това време наистина е напълно достатъчно. След като се изпържи рибата, я сложете върху хартия, за да се изцеди добре от мазнината, която все пак е попила. Намажете рибата от двете страни, за същото, което приготвихме. Да направим една черта от нашия сос. Слагаме парчето риба. В средата ще сложа от картофената салата и ще добавя един резен лимон.
Вече се стъмни, малко закъсняхме, но се надявам да сте проследили нашата любима домашна рецепта за пържен шаран в соев сос с българска традиционна картофена салата с лук. Надяваме се да ви е било интересно. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!